Ето водещите новини накратко. Необичайно много случаи на коронавирус за неделя. Новозаразените за последните 24 часа са 2019 души. Това прави 19% положителни проби от общо направени 10614 теста. Според един информационен портал отново води София по брой новозаразени, следват Бургас и Варна, а най-малко са случаите в Търговище и Разград. За изминалото денонощие са починали 38 души. През изминалата събота са поставени 1244 дози ваксини, с което общия брой на извършените имунизации в България вече е 337904. А от утре в София с 20% трябва да се увеличат леглата за COVID пациенти в болниците. Такава заповед беше издадена от директора на столичната РЗИ. Една от сериозните последици в световен мащаб от коронакризата е домашното насилие. Примерът идва сега от Благоевградско, където жертвите на тормоз са двойно повече за изминалата година. Според психолозите, едни от основните причини са загубата на работа и безпаричието. Макар и рано сутрин, в неделя, в този час, поставяме темата за домашното насилие с Станислава Николова, която включваме сега на живо от Благоевград. Станислава, добро утро! Добро утро! Както вече споменахме, жертвите на домашно насилие през 2020 година са се увеличили спрямо предходната. Защо обаче е така? Отговор дават психолозите. Според тях, една от основните причини е дългото време на изолация, прекарано вследствие на корона кризата. Загубата, невъзможността да се срещнем с близки, приятели и познати, загубата на досегашния социален живот, който сме водили. Насилника в някои случаи се извинява, чувства се виновен, нали? Но в някои случаи изобщо не изпитва вина. И това, което най-често насилника прави, е да убеди жертвата, че тя е виновна за това, което се случва. Затова огромна част от жените, които са жертва на насилие, не се обръщат към властите за помощ, защото те са убедени, че те си заслужили това, което им се е случило. Насилникът е казал: видя ли какво ме накара да направя? Аз не исках, ти ме накара да го направя. И жертвата в един момент решава, че тя е предизвикала всичко това, че тя няма правото да се оплаква, след като сама си е предизвикала това нещо. И нещата започват да се задълбават все повече и повече. В повечето случаи насилниците са добри, отзивчиви, внимателни хора в ежедневието си, но само една погрешна дума или жест от страна на жертвата може да изкара насилника извън равновесие и той да й причини тежки физически или психически травми. Жертвите се страхуват да търсят помощ веднага от органите на реда. Обикновено те прибягват до сдружения или кризисни центрове. За жалост обаче в Благоевград все още такъв кризисен център няма, а сдружението е само едно. Скоро ще бъдат открити и две защитени жилища, но тяхното откриване все още не е ясно. Благодаря за това включване на Станислава Николова на живо от Благоевград. Знак за внимание върху един проблем, който поставихме заедно. Важен ден за две германски провинции. Днес се гласува на местни парламентарни избори под знака на обществен скандал. Управляващата Християн-демократическа партия и нейния баварски съюзник Християн-социалния съюз се опасяват от изборно поражение в Баден-Вюртемберг и Рейнфалт-Фалц. Двете партии бяха белязани от корупционен скандал тази седмица с двама депутати. Те подадоха оставки, след като се разбра, че са получили 6 цифрени комисионни от продажби на предпазни маски. Вотът е тест за предстоящите през септември общи избори в Федералната република, които ще сложат край на ерата Меркел. Френските власти удължиха и този уикенд затварянето заради коронавируса на част от Лазурния бряг. Под карантина попада департамента Алп-Маритим в област Ница. Още една локална карантина е обявена за района на северния град Дюнкерк. Мярката там влезе в сила в края на февруари и беше удължена до 28 март. Британският вариант на коронавируса е особено разпространен във Франция. Съседният департамент Падио-Кале е затворен за целия март. Наложените местни мерки имат за цел да избегнат нова национална карантина с тежки икономически последици. Особен тип книжарници се радват на голям интерес в Китай.
Те са известни с причудливата си архитектура и са се превърнали в специфично място за култура. Книжарници, подобни на съвременни катедрали, привличат все повече внимание в Китай и бележат голям успех. Една от тях се намира в град Чанду, провинция Сачуан. Със своите арки и колони книжарницата напомня на храм. Хората идват тук, за да се порадват на архитектурата, да купят книги или да поразгледат. Идвам за някоя книга и да правя снимки. Видяхме в социалните мрежи. Страхотно е за селфита. Книжарницата е разположена на два етажа на 1200 квадратни метра. Предлага над 100 000 книги. През нея преминават 4000 души на ден през уикендите. Навиците на клиентите се промениха и ние се адаптираме, казват от управата. Искахме да създадем културно място с много цели. Тук може да пиете кафе и да прекарате следобеда в четене, казват още менеджерите. Много от този тип книжарници са проектирани от фирма в Шанхай, която се ръководи от 30-годишна архитектка. Тя казва, че екипът ѝ се вдъхновил от библиотека в замък в Испания. 7 седмици преди Великден празнуваме сирни заговезни. На този ден по-младите искат прошка от по-старите с думите прощавайте, а отговорът е простено да ти е. В народните традиции празникът е свързан с различни ритуали, сред които и хамкането на халва. Тя е предпочитана и за трапезата на румънците по време на постите. Какви са тънкостите при приготвянето на халва, разказва Даниела Димитрова. Златин Йорданов израснал с аромата на пресен тахан. Семейството му приготвя халва над 30 години. От малък съм захранен с халва. Това е наследствено от баба ми и дядо ми. Той е занаят, съм го научил от него. Там беше повече ръчен труд. Затова днес от модерните машини в цеха му на час излизат по 300 кг халва. Работа е сладка. Съставките на халвата са главно захар и тахан от слънчоглед. За да се сгъсти към натуралния продукт, се добавя екстракт от човенов корен. Изпича се на 125 градуса. Най-важното нещо за производството на халвата е умесването. Халвата ние продължаваме да си умесваме на ръка, защото става много хубава. Дали е направена майсторски халвата, се познава ако се къса на конци и топи в устата. Голяма част от продукцията на Златин Йорданов е предназначена за румънския пазар. Въпреки, че той е залят от ефтина украинска халва, румънците предпочитат българската. Затова търговците на едро бързат да заредят магазините в северната ни съседка за празника, въпреки пандемията. С затворените граници също оказва влияние. Надяваме се с тия ваксини да ограничим до някъде това заболяване, за да може всичко да си влезе в нормални граници. След сирни заговезни халвата е на още по-голяма почет сред спазващите Великденския пост, защото в нея няма животински продукти и освен това е богата на калций. Да, днес непременно трябва да опитате халва. Още новини и актуални теми ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в неделя, ще разберем сега от Владимир Ковачев.